А сега продължаваме и с повече информация от света на спорта. Към нас се присъединява Веселин Коларов от GoBG. Здравей, Веско! Здрасти, Роси! Започваме с темата за Националната баскетболна асоциация на САЩ. Знаем, че имаме нов шампион тази година. Това е Celtics. Как завърши сезона и има ли вече фаворити за следващия? Първо ще ти зададам с една хубава новина за българския спорт, защото снощи Любо Епитропов стана европейски шампион на 200 метра бруст. Но подробности за нея може да намерите в GoBG. Колкото до NBA, Boston Celtics отново шампион след 16-та годишна пауза. Келтите довършиха Даллас и след 106 на 88 от дома затвориха серията с категоричното 4-1 победи, за да стигнат до трофей Лари О'Брайън. Отличието е 18-то в историята на детелините, с което те отново имат предимство пред LA Lakers, след като до сега двете организации имаха по рекордните 17 трофея. В същото време обаче триумфът е едва втори за последните 38 години за Бостън. Наистина доста ниска успеваемост. Иначе Celtics е големият фаворит за титлата в NBA и през новия сезон. Поне това сочат първите коефициенти на букмейкерите за задаващата се компания. Разбира се, още твърде рано да се правят категорични прогнози. Финалистът Даллас също се намира в челните позиции за титлата в следващия сезон. Интересно пък е, че Лос Анджелес Лейкърс е доста по-назад в прогнозите, но подробности за това може да се намери в GoBG. А какво става с Александър Везенков? Имате ли информация? Сакраменто Кингс може да използва Александър Везенков като разменна монета, за да уреди привличането на гарда на Чикаго Булс Зак Лавин, двукратният участник в матча на звездите. Основна цел на кралета за следващия сезон, а от него вече са осъществили контакт с бившият им на Майкъл Джордан, за да поручат при какви условия могат да привлекат 29-та годишният баскетболист. Разбира се, всички следиме с голям интерес бъдещето на Александър Везенков и се надяваме той да остане в NBA и да успее да се наложи да запише един наистина много добър втори сезон в организацията, след като през дебютната му кампания имаше период на адаптация, след това се възстановява дълго време от контузия и определено успя да разгърне потенциала, който притежава. В същото време аутсайдерът в NBA, това също е една много интересна тема, между другото. Аутсайдер в NBA, Детройт Пистънс, уволни треньора си Монти Уилямс и ще трябва да му плати, забележете, 65 милиона долара обезщетение. Това с оставащите заплати на Уилямса до края на договора му. Под негово ръководство Детройт спечели 2-14-та матч през последния сезон, като в един момент регистрира и 28 последователни загуби. Въпреки това, уволнението на Уилямса до някъде може да се смята за изненадващо, но защо е така, отново може да прочетете в GoBG. Там може да се намери повече информация за новия треньор на Лос Анджелес Лейкърс, Джей Джей Редик. Най-вероятно той ще бъде новият треньор, разбира се. Да, всички тези подробности около NBA нашите зрители могат да намерят на сайта GoBG. Ние с теб съм сигурна, че с нетърпение ще чакаме новият сезон. Обаче да погледнем какво се случва на Копа Америка и какви са наградните фондове тази година. Аржентина и Канада късно с нощ откриха 48-то издание на Копа Америка. Матчът завърши 2-0 за световния шампион след голове на Хулио Алварес и Лаутаро Мартинес, но залагат много повече от слава и престиж, разбира се, за 16-те отбора, които участват. Копа Америка 2024 ще се проведе в САЩ, заради което очакването са да има рекордни приходи. Заради това, разбира се, наградният фонд е висок. През това издание на турнира, то е 72 милиона долара за всички участници, като всеки отбор, който се класира, ще получи 2 милиона долара. За достигане до четвъртфиналната фаза са предвидени още 2 милиона долара.
За бронзовия медалист наградният фонд е 5 милиона долара, за сребърния медалист 7 милиона долара, а за шампиона доста по-висока сума, 16 милиона долара. Между другото, сумите са по-ниски и сравнени с Евро 2024. Миналата седмица говорихме за тях и какви са наградните фондове на турнира на Стария континент. Който не си спомни, разбира се, може да ги намери, да намери материала в секция спорт и бизнес в GoBG или в същата секция в сайта на Bloomberg TV България. Веско, няма как да не пропуснем и Евро 24. Разкажи ни как завърши Испания, Италия и какво предстои? Да, с нощта се игра може би най-дълго очаквания матч от груповата фаза на Евро 2024. Испания тотално отигра Италия, но спечели само с 1-0 след автогол на Дзурите. Испанците можеха да стигнат до един и си много изразителен успех. В по-ранния матч Дания и Англия завършиха наравно 1-1. Интересното е, че на последното европейско първенство именно това бяха двата полуфинала. Какво предстои? Днеска на терена излиза един от големите фаворити е Франция. Петлите се изправят срещу Нидерландия, като тук големият въпрос е дали Килиан Мбапе ще вземе участие в сблъсък. Може би всички знаят, голямата звезда на Франция с чупен нос. Беше му изготвена специална маска, с която да може да участва на турнира, но е по-вероятно днес към Мбапе да остане на резервната скамейка, за да не се рискува с състоянието му в следващите матчове. Разбира се, за фазата на елиминациите, за която Франция най-вероятно ще се класира. Ако разбира се това не се случи, ще бъде една огромна, огромна сензация. Иначе какво предстои? Още днеска може да се намери всичко най-интересно в турнира в специалният микросайт Евро 24 GoBG. Много ти благодаря за тази информация. Колегата Веселин Коларов, всичко интересно и важно в света на спорта може да намерите на сайта GoBG.